Здравейте отново с въпросите от електронната ни поща, скъпи приятели. Илян Дилянов пита, има ли Джордж Ръсъл шанс да прогресира във Формула 1? Благодаря за въпроса. Според мен не само, че има, но след това, което направи в Бахрейн, този шанс е много, много голям. Защото той демонстрира не само скорост, но демонстрира постоянство, демонстрира добър контрол, демонстрира качества в кола, която му беше неудобна, която е напълно нова за него, с волан, който е напълно различен от този, който има в Уилямс. Изобщо, класата, която показа, дори беше малко над очакванията, която имаха и в Мерцедес. Сега, във Формула 1 трябва да имаш и малко късмет, малко шанс. В определен момент да се отвори пред теб една врата в някои от големите отбори, за да можеш да покажеш наистина на какво си способен. Така както може би се случи сега тази година с Серхио Перес, който попада в отбор номер 2 реално в шампионата и ще може наистина да покаже всичко онова, на което е способно. Така както стана с Валтери Ботас. Никой не очакваше как Нико Росберг ще спечели титлата и ще си хвърли оставката. Или просто ще си тръгне от отбора. Изведнъж се отвори място в шампионски отбор за Валтери. При Ръсъл има много така възможни варианти, при които той да бъде пилот на Мерцедес. Ясно е, че връзката е изключително пряка. И ако това се случи, когато се случи, естествено ще бъде много важно, защото доминацията на Мерцедес също е тема, която може да продължи в следващите години, но може да започне и една промяна в съотношението на силите при промяната на собствеността на управлението и така нататък. Така че Ръсъл има всички възможности, демонстрира го до момента да бъде топ пилот и от немалка степен от развитието на обстоятелствата зависи дали ще го демонстрира, защото виждаме с този автомобил на Уилямс, дори тази година колата да е доста по-добра, той няма как да стигне дори до зоната на точките. Качва се в най-добрия автомобил на решетката и беше на крачка от това да спечели победата. Така че таланта е на лице. Адаптивността му също прави изключително впечатление. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.